Здравейте, аз съм Шарох и XC, както виждате не си играем Rocket League. Сега ще ви кажа защо стим на нея, по принцип не трябваше да бъде на Rocket League, но тръгвам да стим на Stranded Deep и какво става? Ми, по едно време играта просто крашна. Какво да направя? След което тръгвам да стим на Pedobear. Влизам, моят любим сървър не работи. Не знам какъв е този късмет, ама не ми харесва как започва деня ми. И мале, пък и като загубим направо. Добре, добре. Вкараха нашите, браво. Аз опитах там да закача една топка високо, ама нещо не ми се получи. Така. Едва 20 секунди ни бяха нужди горе-долу, за да вкараме. Спокойно бе, приятел. Къде бързаш? Ох, той ми взе буста. То спич, къде хвърчи в небесата? Мале, помислих, че няма да докосне. А така, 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 така. Някой да извади обаче. Айде. Easy go. Е, така. Само брат я извадим и тия другия отбор почка да се карат, много проблем. Леле, бати спамера. Това наше се опитал направо да я вкара, май. Леле. И двамата. Тие са слаби. Като гледам, не ми се получава играта. Абе, това наше откъдето и да я пипне. Ей, фак. Подраних. По-скоро закъснях. Нищо да е. Живи и здрави. Ух, как ме бутна мазно. А, няма кой да скача толкова високо. Е, гледай как ми я взел тука. Помислих, че ще скочи повече. Ле, вратарчето, вратарчето! Човека си беше влязъл във вратата. Гейте го. Нищо да е. Не, той си го каза, ама нищо. Живи и здрави. Един гол е. Добре, че сме вкарали два. Е, самия дай брат да я напипам от тука. Добре, няма напипах, де. Ама нищо, горе-долу. Той е вкара, той е вкара. Мале, красота. Ууу, браво. Човек да не повярва. Ама така му и върза, понеже той беше излязъл много напред. Глупости, мале, всички карахме по един гол. Къде е буста? Не, няма смисъл. Спокойно, бе. Няма да ни вкарате толкова лесно. Ааа, стига, бе! Ей, мали, този малко ще я вкара. Как точно там трябваше да се удари? Ужас. А някой да извади? Да извади? Да извади? Автогол! Ужас! Добре! Тайна част и той нашия можехме да я вкараме, ама той реши да си я вкара сам. Улесни ми! Почка да се псуват нещо. Леле, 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 леле. Нигер си пак му тудари от чудеса. Даже и буста му взех. Той пич, какво направи, бе? Вратарчето!
Е, тук няма как. Ей, как няма как, така има как. Е, аре да вкарай! Лене, мара, аз те оставих нарочно, ти няма вкара. Нищо да им. Да се получи. Една минута. Ааа, фак, не успях да изчиста. Исках само със скок да изчиста, ама нищо. Няма как да ни обърнат. Е, тука. Ужас. Айде бе. Оф, защо видих има един дето не скипва? Къде тръгнаме, брат? Спокойно бе, там можех и аз да изчистя. Та, влизаше! Дебна, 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 дебна. Да, влетах с езика. А така центрираме. Някой да засече. Някой да засече. Айде! Браво, бро! Така спрай. Избизи. Мале, той вкара 3 гола. Ебате, пичо. А ние с това други имаме еднаква статистика. Изтича ви времето. Мале, тая вкара. Их за малко. Не ме бутай да спечелихме, браво. Браво, пичове, само така. Започваме с следващата среща. Освен това искам да ви кажа, че ме пусна Silver 3. Аз съм доволен, защото не мисля, че заслужах малко повече или по-малко. Така че Silver 3 си е добре. В момента сме в аквариум, като гледам. Вау. Гол? Maybe? Ми... Става! Я имам повторение. Сега пък искам да си го видя. Добре! Малко накриво го бих, ама... Добре, че влезе. Така. Дали ще бъда гол майстора сега? Сега ще видим. Ей, брат. Закачи ме. Той ми взе буста. Дай ни хел, мадърфакър, че. Само бавничко, спокойничко. Без напрежение. Е, не ме бутай отзад, да е. Не. Ужас. Ужас. А така, центрирай, центрирай, центрирай. Ама високо, високо центриране искам. Високо, бе, брат. Не! Стига бе, как? Как я пипна? Той ня пипна. The fuck? Останах в историята. А така, към твоите врата. Давай, давай, давай. Само така. Само така, брат. Ехе! Аз пак си взех буста, Дмити. Фак, вратар нещо. Браво бе! Нацелихме вратата. Ето я вкара. Ева! Не е лесно да си ретард. Не е лесно. Две поредни победи. Това ще е интересно.
Но тук не знам на колко гри ран къпва. Тая дори без буст я вкарах. Леле мале, леле мале. Вау. Аз просто скочих и ударих. Ха-ха. Супер. Ииии, ще се изтрепям за тази топка, бе. А, дай ми буста, брат. Край. Града. Айде, вкарвай. Стана 4 на 0, леле мале. Кога, бе? Аз си минах най-отзад. Еми нищо да им. Абе тия, тия лептаха. Вау, садърчета. Направо ги размазахме. Slow poke, най-бавният гол. Леле, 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 леле. О! Като говорех за ранкъпване, то ме ранкъпна. What the fuck, вече съм гол от едно. Леле мале. Вау. Адски бързо ранкъпване. Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, ако така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!